Здравейте, земляни! Господ мъдро заведава. Значи, както знаете, аз съм извънземен. Само да ви питам, как мога да гледате Киро Брейка, като той, човека, виждам го, че търси, Господ, обаче е много далеч от истината. Буквално виждам, само се мъчи. Какво се мъчи? Значи, хора, обяснил съм и не един път, за да си извънземен като мене, трябва да си, как се вика, да си истински като мене, искрен. Да си... Общо взето това са факторите, който иска сега. На фона на това, че и манипулират, нали, вие гледате телевизия, що не свалите този телевизор просто и това е чел. Господ мъдро заведа.